Здравейте, аз съм мистер Insane и ако си мислите, че веднъж в мое видео ще сложа нормално интро, а не някаква моя измишльотина, е грешите. Touch this. Look, man, you can't touch this. You better get a hype, boy, cause you know you can't touch this. Ring the bell, school's back in. Break it down. И след като вече махнахме типурите от екрана, няма какво да ме разсейва и да, Medal of Honor Warfighter, кои скопване с 50-ти калибър и А-12, което за малко щеше да ме отнесе. Добре, че беше сплидо и успя да ме спаси. Както и да е, това клипче ще бъде официалното ми ревю за тази игра. Вече я играя от няколко седмици и имам доста време, доста плейтайм на нея и най-накрая успях да сформирам в главата си мнение за нея. Всичките ми мисли успяха да постигнат консенсус и да реша наистина какво мисля, защото тези дни съм, т.е. не тези дни, изобщо откакто игра играта съм много объркан, не знам какво да мисля за нея. Днес съм много щастлив, защото най-накрая си взех сертификата по английски, т.е. повече няма да уча английски. И като че ли в същото време Ник създаде канала Epicah EU, той ще е в описанието. Ако искате се абонирайте на него, идеята ни там е да качваме клипчета на английски. Не знам изобщо дали ще качвам клипчета на английски там. Ник, ако иска да си прави разни работи, въпреки че той, както знаете, въобще не е сериозен и не качва много видеота, но... Не знам, ще опитам да направя коментари на английски. Ако се получи, се получи. Ако се приеме добре, се приеме добре. Ако не, ще си отида пак в нашия хубав канал, който между другото вече няма копирайт страйк. Мерси Activision. Мерси, вече отидохте да си го изкарвате на Ник Бъниан и мен ме зарязахте. Оу, А10-ката. Доста е красива, не е като в Call of Duty. Имаше едно Call of Duty Modern Warfare 3 месеца, в който А10-ката изглеждаше като хартиен самолет. Не знам, беше много тъпо. Както щях да кажа, ако не станат нещата с коментарите на английски, не се приемат добре, просто ще си правя такива видеота, в които си говоря за типури и така нататък. Medal of Honor Warfighter. Ще започна с положителните неща за тази игра, защото днес наистина съм настроен така и Fireteam бъди системата. Значи, доста е странно и е трудно за обяснение, но ще се опитам да го направя. Вкарва някакъв много странен елемент. Значи, в Battlefield 3 не може да победите, ако нямате качествен отбор за себе си. Тоест, поне някакъв отбор, който да прави нещо. Дори един склад не може да направи нищо срещу рандом играчи, които просто са по-добри и играят по-добре. Докато тук в тази игра, да, в Battlefield 3 също така, не соло може да играете, но само ако отбора ви е добър, как да кажа, всичко зависи от колектива. Докато тук в тази игра един Fireteam може да направи много, както ще видите тук. Ще изкарам килстрийковете, ще изкарам големите неща, хеликоптери и наистина отбора ни ще се придвижи напред, защото това е сектор контрол и спон трапа точно в момента е брутален. Взели са ни трите точки. Ние сме избутани тук, играта няма да обърне спонновете, както прави в Call of Duty. Това тук ни е спонна, няма как да се промени. И общо взето другите само седят по-надолу, опитват се да мятат гранати, да спамят и да ни убиват, когато се спомваме. Което е доста гадно, но ще видите с кюсарите, които успявам да викна, че нещата се променят. И така, един Fireteam може да направи много за отбора си и дори да им донесе победата, което според мен е доста интересна динамика, защото пък без Fireteam Buddy, на което да разчитате,
който да е добър играч, не може да направите абсолютно нищо в тази игра. Всичко, абсолютно всичко е направено така, че да зависите от вашия приятел, вашия фартим бъди. Дори понякога да сте с човек, който познавате и човек, с който си говорите, ако той се проваля и вие се проваляте, това е просто... Как е направена играта, всичко зависи от него. Трябва да ходите заедно. Много се дразня, когато играе с Никси, той не слуша къде да ходим двамата заедно. И да, но много, много ми харесва тази система. Наистина, двама човека може да променят играта за целия отбор. Както казах, дори с случайни хора, хората са възприели, че трябва да ходите заедно с вашия фартим бъди. И наистина много е удачно да го правите, дори да играете с случайни хора. Съм правил добри резултати и добри игри и хеликоптери, играйки с случайни хора. И вече усещам как езика ми твърде много се оплита и почвам да повтарям едни и същи думи. Така че почвам да говоря за нещо друго. Килстрийковете. Килстрийковете според мен са малко скучни. Имам предвид, че 90% от тях са или някакъв вид UAV, което е самолетче, който ви показва хората на минимапа, или някакъв вид Airstrike, които се градират по сила. Ето това вече е хеликоптера, на който Сплидо дори не очакваше да се появи нещо такова. Той изведнъж просто почва да стреля по неподозиращите хора и да направи 14 убийства или не знам си колко. Хеликоптера е много забавен. Не знам, за пилота не е толкова интересно преживяване, тъй като, както виждате, имам само 20 ракети или нещо такова. Според мен са крайно недостатъчни, като се има предвид, че хеликоптера не може да се управлява както трябва и е много лимитиран, така че с 20 ракети не може да направите нищо. Мисля, че убих няколко човека сам, но в повечето случаи пилота прави няколко убийства и след това гънера убира, абсолютно всеки по картата. За килстрийковете, както казах, понякога стават малко скучни и също така не съм съвсем сигурен дали ми харесва това, че трябва да видите мястото, където да го маркирате за Airstrike. Все пак Airstrike се използва, когато искате подкрепление и сте натиснати някъде, за да се освободите, за да се убият враговете, които всъщност ви пречат, така че не е много удачно да излизате в лицето им с бинокъла, за да маркирате Airstrike. Предпочитам как е направено в Call of Duty, така че просто си избирате по минимапа къде да се пуснат, къде да се направи бомбандировката или нещото. Но все пак килстрийковете, които си вършат работа, постарали се всичките да ги направят по различен начин, с различна сила, въпреки че не се, както казах, не се различават толкова един от друг. Все пак има и по средата двата класа, support класовете имат също различни килстрийкове, Black Hawk, всеки клас си има своите специфики. Да, друго нещо, никога с томахавката, Panic Knife в тази игра не става. Друго нещо, което ще да кажа, много ми харесват и специализациите, които всеки клас има. Моя клас снайпера в момента има някаква абсолютна глупост, байпод, който се слага 5 секунди и всъщност не ви помага по никакъв начин, освен че спотва автоматично енемите, което да, може просто да натиснете кул. Другите класове имат доста интересни специални умения. Последните два с Spec Ops, с така наречения Wallhack. И наистина играта е много раздвижена. Това ми харесва най-много. Играта е раздвижена. Разбира се, трябва да споменем и техническите проблеми, които има. Много е дранещо, когато имаш, примерно, един час или половин час да играеш и през цялото време дори не можеш да влезеш в една игра в един фаертим с твоя приятел. И е много дразнещо, защото понякога системата въобще не работи както трябва, но това са технически проблеми, както казах. Понякога се случват такива гафови. Ако боговете бъдат отстранени, тази игра наистина ще бъде изключително забавна. Аз не я третирам като някакъв тактически
шутер, просто игра, в която да си изкарвам апачето и да се забавлявам. Както виждате в тази игра, аз през цялото време се радвах, може да чуете звука, мисля, че не съм успял да го изолирам. Радвах се на хеликоптера, радвах се на всичко, въпреки че отбора ни ще загуби с огромна разлика. Но, както казах, това няма значение. Играта, като погледна играта в общ план, като я погледна от по-нависоко, много ми харесва. Друго нещо, все пак няма си говорим само за Medal of Honor Warfighter. И да, между другото, играта въобще не е дървена. Не знам кой беше споменал в коментарите и по някаква причина, че е дървена. Единственото ми оплакване е сериозно от към геймплея е, че картите са доста линейни. Много линейно са направени. И има няколко ръкава, по които се стичат хората и там се стрелят, но все пак затова най-хубавия гейм мод според мен е Hotspot. Тук играем в Sector Control, което си е нормален Conquest като в Battlefield 3. И да, сектор. Не, Hotspot. Hotspot е най-хубавия гейм мод. Той е най-раздвижения. Споновете се сменят постоянно и е много интересен гейм мод. Та бях тръгнал да казвам за новите неща в Battlefield 3. Дадоха Premium Content Drop, който е най-малумното нещо някога. Браво, DICE! И конки! Кой също гледа иконките в Battlelog? И дори смених си иконката и тя не се показва. Какво е това? Искам иконка, която се показва. Както и да е, това е пълна глупост. Не знам какви работи решиха да направят. Знам, че напоследък правя много малко видеото, ще се опитам да наваксам, като излезе Aftermath, със сигурност ще имам видеота, покриващи арбалета и всички други глупости. Не знам, имам чувство, че Aftermath ще бъде шанса на DICE/EA да си изкупят грешките, всички грешки, които са направили с Battlefield 3. Ще ми е много интересно да видя какво точно ще направят Scavenger Game Mode, как ще се играе, дали всъщност ще бъде по от тактическата страна, така че да се изисква скил да се играе, или ще набрегнат на Run and Gun и случайността в играта с всичките тези оръжия, които може да намирате по земята. Това бях аз, мистер Инсен, надявам се това видео да ви хареса и вижте видеото в описанието, защото да, ще ми благодарите.